Що за избори ни очакват и ще достигне ли ново дъно избирателната активност? Побеждава ли феноменът Пеевски, възпитаникът на старата школа Доган? Има ли симптоми за конструирането на нова сглобка? В студиото Гюнер Тахир, Вили Лилков, Цветан Цветанов. Гледайте Демокрацията с мен, Марио Гаврилов. Едно предаване за свободни мнения, което отправя ясно послание към вас. Демокрацията, това си ти.